Заспалите ЦСКА и Левски могат бързо да се вдигнат на предишната висота от 3 компании. Стига, разбира се, грандовете ни да са достатъчно далновидни, да се обърнат към модерните технологии, като Ливърпул, Брайтън и Будиоглимт. Ще споменем само доказани компании. Те изградиха напредничави платформи за откриване на най-подходящите футболисти от цял свят за специфични отбори. Една от тези компании дори бе представена на форума Football Next миналата седмица в София. Тя се казва Focus и е в основата на грандиозните успехи на Будиоглимт. Работи и с други скандинавски клубове като Бран, Росенборг, Викинг, Юргорден и други. Бойко Величков присъства на форума и се надяваме да е влязъл в контакт с хората от Focus. Но има и други две компании в тази сфера, които може да са дори по-ценни за българските грандове. Едната се казва Ludonautics. Тя бе основана от Майкъл Едуардс, когато напусна поста спортен директор на Ливърпул, и от статистическия гуру и негово протеже Иан Греъм. Едуардс междувременно се завърна на Анфилд, но фирмата продължава да работи активно с клубове по цял свят. Да припомним, че именно с помощта на обръщането към математическите модели от щаба на Едуардс, Ливърпул сложи край на 30 годишното си чакане за титлата в Англия. И последната компания е Jamestown Analytics. Тя осигурява точните данни за клубове като Брайтън, Комо, Хартс и Юнион Сен-Жилас, който изригна от второто ниво на белгийския футбол до шампион. Всички тези компании осигуряват правилни стратегически решения в фундаментални за футбола области. Селекция на треньори и играчи на базата на изумителни метрики, които правят за срам традиционните методи. Онези са скаутите екскурзианти, цакащи клубовете си с комисионни под масата. Също и преценка на това, кои налични играчи заслужават нов договор, за каква заплата и какъв срок. Решаване на въпроси като кога е точният момент и каква е точната сума за препродажба на играчи на голяма печалба. Анализ на съперниците и още доста други. Така че спрете да спите шефове в ЦСКА и Левски. Казани решения стоят пред очите ви. Стига наистина да искате поверените ви грандове да играят модерен европейски футбол и да си върнат историческото ниво, а не да си играйкат. А ти ни последвай, за да не изпускаш още футболни анализи и точни прогнози на мачове. Спорно!